Здравейте хора, аз съм Марти. Днес ще ви показвам новите ми брейнроти в стил Brainrot. Като например Грайпус Медуси. Той ми е нужен за ребърт. Ето вижте. Искам и 10 Квантилон. Не съм сигурен дали така се чете. Лос Чиглетера 7 милиона от Ритуал. Лос Тралитус от Такотус Дея. 9 милиона правят бая. И Тоцхур, той ми е от Admin Abuse. 9 милиона. 10 милиона Lost 25, те ми се паднаха от адвент календара от Festive блока, Lost Cucarachas, които и те от Lucky Block, God от Taco Tuesday и тази шейната Чиклитера Ноелтера ми се падна от машината Naughty 18 милиона и него го имах преди. Бруно Марс 21 милиона бая прави, но по-натам ще видите нещо по-яко. Под Hotspot, той ми прави 30 милиона, беше ми от първия Secret Rainbow Lucky Block. Чиклетера, Бичиклетера, 31 милиона кърст. Санта Hotspot също 45 милиона бая прави. Имам Лос комбото 135 милиона, Чимнино 315 милиона и най-якото Ла Секрет комбинацион 2 милиарда. Секунда, това прави наистина много. Сега може да се абонирате за канала ми, да лайкнете видеото и чао!